Приятели, днес искам да поговоря с вас за храните, които могат натурално да намалят нашата кръвна захар. Защо, приятели? Защото в моята преди 5 години, когато бях бременна, ми открих гестационен диабет, но тези храни, които аз ще ви препоръчам, са не са само за жени, които имат гестационен диабет, а които имат въобще диабет по принцип и хора, които са склонни към диабет или по-точно са пред диабет. Първо искам да ви кажа, че ако вашите захарни нива по принцип са от много време високи и не правите нищо по въпроса, може да страдате от лоша циркулация на кръвта. Т.е. ако видите, че пръстите на ръцете ви и на краката ви са по принцип студени, пожълтяват и така нататък, това е лоша кръвна циркулация или циркулация. Друг проблем, приятели, е, че може да имате проблем с вашите бъбрици, може да имате проблем с сърцето, с артериите, блокаж на артериите и така нататък. Така че като цяло може дори да ви ампутират някоя част на тялото, така че като цяло това да имате диабет, предиабетно или гестационен диабет, т.е. ако имате високи нива на захар в кръвта, това не е добре за вас и затова аз искам да ви дам един лист с храни, които могат да ви помогнат натурално да смъкнете и бързо вашата кръвна захар. Разбира се, ако вие сте на инсулин, продължавайте да си биете инсулина, не ви казвам да го спирате, просто може да си помогнете, ако сте диабетици или преддиабетици, да помогнете на вашето състояние и натурално. Първото нещо, което ще ви препоръчам и което докторите препоръчат, това е ябълков оцет. Ябълковия оцет помага за смъкване на кръвната захар. Какво някои доктори препоръчат? Ако, примерно, имате ябълков оцет, 20 мг го смесвате с 50 мг вода и след всяко хранене, т.е. след всяко ядене, ядете, примерно, по една лъжичка от тази смес, това ще смъкне значително вашата кръвна захар натурално. Какво друго докторите препоръчат са лука. Най-различните лукове, дали са червен, дали жълт, дали зелен, всички видове лук смъкват кръвната захар. Ще ви кажа защо. Лука по принцип има много антиоксиданти, също така има минерали, витамини и така нататък, но в него се съдържат и киселини, които помагат на нашата кръвна захар да се смъкне натурално. Така че ако консумирате или обичате консумирате суров лук, това ще ви помогне. Само ще ви кажа едно нещо, че трябва да внимавате когато консумирате лук, защото лука смъква наистина кръвната захар и то много бързо, но пък може също така много бързо да смъкне и вашето кръвно налягане, така че това не е много желателно много бързо да става. Друг проблем с лука е, приятели, че понякога, когато аз го ям, получавам като киселини и започва да ме боли някъде наблизо около сърцето. Не знам защо се получава така, може би е заради киселиността на лука, но някои хора получават проблеми по време на хранене с лук, някои хора не. Затова не дейте да прекалявате много. Както казах, нищо в големи количества не е добре, дори да е полезно. Следващото нещо, което ще ви препоръчам, това е чесъна. Естествено, чесъна и лука са навсякъде. Те са универсални и много добри храни за смъкване на кръвната захар. Ще ви кажа, че когато имах гестационен диабет, от болницата ми бяха дали апарат, с който да следа кръвната си захар. И някъде около Коледа мъжа ми донесе торта за рожден ден, която беше много сладка, много сочна и така нататък. И аз много исках да ям, въпреки че знаех, че не трябва да ям. Какво направих? Ядох, защото не обожавам торти, сметанови и така нататък.
Хапнах едно парче, въпреки че знаех, че не трябва, и понеже след един час трябваше да си меря и кръвната захар, какво направих? Хапнах малко чесън и ще ви кажа, че след един час моята кръвна захар показа по-ниско, отколкото по принцип е нормалното ниво, въпреки че бях яла захар, т.е. бях яла торта. Затова ще ви кажа, че наистина лука и чесъна помагат много за смъкване, и то бързо, за смъкване на кръвната захар. Но естествено не е препоръчително да се тъпчете с круасани, с баници, с тестени неща и така нататък, с сладки неща, и след това да се храните с лук и чесън, само и само да се смъкнете кръвта. Не, просто това, което ще ви кажа, че понякога, когато сме бремени, на нас не се искат неща, които са ни забранени или които ни се ядат, и затова аз посегнах към тортата и така нататък, но по принцип не го правих често. Защо? Защото ако продължавах да се храня с сладки неща, моето дете трябваше да произвежда повече инсулин, отколкото на него му трябваше. Тоест, той трябваше да произвежда и за мен, и за себе си инсулин, което не е добре. Другото нещо, което ще ви кажа, приятели, което помага при високи нива на захарта, това е канелата. България много е известна канелата, че смъква захарта, но ще ви кажа едно нещо. Някои доктори ще ви кажат: о, вземи по една-две лъжици канела, изпия в чай или нещо подобно. Ще ви кажа, че канелата е полезна, но не в големи количества. Защо? Защото канелата в големи количества може да навреди на черния ви дроб. И също така, ако сте бремена, може да направи ранни спонтанни аборти, или пък ако сте в късна бременност, може да предизвика ранно раждане, т.е. контракции. Т.е. затова не мога да ви препоръчам канелата в големи количества, затова ви казвам, че в малки количества е добре, но не в големи количества. Нищо в големи количества не е добре. Друго, което ще ви препоръчам, приятели, това е лимона, независимо дали е зелен, дали е жълт. Сока от изтискан лимон с вода е прекрасен метод за смъкване на кръвната захар натурално. Грейпфрута също е много добър за смъкване на кръвната захар. Защо? Защото лимона, лайма и грейпфрута, те съдържат киселини, които спомагат за смъкването на кръвната захар. Също така те съдържат много витамин С, който се бори с много болести, с много вируси, които ни атакуват отвътре. Така че е хубаво да се пият по-често или да се консумират по-често. Аз сега през втората ми бременност умирам за грейпфрути, не знам защо е така, но когато хапна един грейпфрути, и всичко се оправя. Значи, ако съм се чувствала зле заради някаква храна или нещо, като хапна един грейпфрут и наистина се оправям, затова ви го препоръчвам горещо. Друго, което ще ви препоръчам, приятели, това е спанака. Спанака и всички зеленчуци, които са тъмнозелени, те съдържат много желязо, те съдържат фибри, те съдържат много витамини, много минерали и така нататък, фолиева киселина натурално и така нататък. Те също спомагат за метаболизма и спомагат за кръвната захар да не се вдига прекалено много. Естествено, когато едете броколи, карфиол, зели, така нататък, не ви се едат чак толкова много сладки неща. Какво друго ще ви препоръчам? Това са бобовете и лещите. Лещата и боба съдържат много фибри, съдържат много протеини, които са необходими на нашето тяло. И също така, винаги съм казвала, че ако изядете една паничка леща или боб, поне за няколко часа ще бъдете сити, и това и така вашите захарни нива няма да скочат много бързо, и няма да имате нужда да ядете между яденета, и примерно да се храните с тестени закуски, круасанчета, вафлички, бисквитки и така нататък. Тоест те ви засищат за по-дълго време, затова те са много полезни. Затова, ако ги обичате, България по принцип ние много ги обичаме, консумирайте ги по-често, за да имате добра кръвна захар. Какво друго, приятели, ще ви препоръчам е да се грижите за себе си.
също така да пиете много вода, водата е много полезна, особено ако сте диабетици, въпреки че ще ходите по-често до туалетно, няма значение. Грижете се за себе си, правете повече упражнения, защото упражненията също натурално смъкват кръвната захар, както някои храни, така и упражненията. По принцип, хората, които не са диабетици, те с една добра балансирана диета и с малко упражнение могат перфектно да се справят със своята кръвна захар. Но ако сте вече тръгнали към диабет или сте пред диабет, тогава наистина трябва да правите нещо, за да се справите с кръвните си нива. Друго, което ще ви препоръчам, приятели, това са ядките и семената. Те са богати на фибри, като чия семената, леното семе и така нататък, от ядките, бадеми, орехи и така нататък. Те са богати на фибри, имат много добри мазнини и също така засища за дълго време и понижават кръвната захар. Така че консумирайте ги по-често, за да не прибягвате към захарните изделия, към тестените изделия, които могат да вдигнат вашата кръвна захар неизмерно много. Обичайте се, уважавайте се, бъдете себе си. Чао, чао, приятен ден!